На 5 юни отбелязваме Световния ден на околната среда. Фокусът тази година е замърсяването с пластмаса. Всяка година се произвеждат повече от 400 милиона тона, като от тях по-малко от 10% се рециклират. Днес пластмасата задръства сметища, изтича в океана и се изгаря в токсичен дим, което я е прави една от най-сериозните заплахи за планетата. Призивите към хората и бизнеса са за намаляване на употребата на пластмаса в ежедневието. Световният ден на околната среда се. Провежда ежегодно от 1974 година насам като се е превърнал в най-голямата глобална платформа за популяризиране на действия свързани с опазването на природата.